Аз, когато завърших, отидох на работа в Родопите, нали, бързо напреднах в кариерата си и в момента, преди да мислиме за емиграция, имах много добро обществено положение, имах власт, имах обществено положение, получавахме сравнително добри заплати, естествено в напълно неприемливо место за живот, в малките селца родопските, в Рудник. И първата причина, която ни накара да мислиме, да напуснем този район, беше това, че нашите деца живееха в една среда на дечица на българо-мохамедани, повечето и работници. Бяха ниско интелигентни, лошо възпитани. Естествено, децата ни копираха това възпитание, живееха с тях и на детската градина. Сега не съм сигурен, че съм имал възможност да избирам къде да емигрирам. В този момент, началото на 1974 година, Мароко и Тунис бяха любими места. Защо? Защото Мароко беше кралство. А Тунис се управляваше от полудиктатор, но пък беше по устройство република и президентска република. В двете страни общото беше това, че имаше голяма разлика в процента бедни и богати хора. Живота през различни периоди на нашия 11 годишен престой в Северна Африка беше, разбира се, различен. В зависимост от местото, където сме живяли. В Мароко бяхме в столицата, в Рабат. Там работех работа интелигентна, пак свързана с професията ми. После се наложи да се преместим в Тунис, където работех на рудник. Населението на рудника беше обикновено, в 99% арабско, с няколко чужди колеги инженери. Добро население от душа, с неговите си маниери, силно религиозни всички. Това беше от полза за нас, за всичките, защото както всички религии, така и тяхната, но те с много по-голяма убеденост се изпълняваха тази повеля да не крадат, да не лъжат, да не бият, да не убиват. Така че нямаше някакви проблеми за нашето свободно придвижване, живеене, прекарване там. Имахме много приятели, много са гостоприемни всичките. А след като е имало толкова позитивни преживявания, какво те накара да се върнеш в България след толкова години живот в Африка? Отговор е комичен и трудно разбираем. Тук нещата бяха започнали вече да се сменят. И аз реших да се върна в България, защото работата, която работех там, беше елементарна за моята професия, за моето инженерство. И даже мотива, който изказах вкъщи, беше, че тук загивам като специалист. Моето семейство ме гледаше около 10 минути без да ме разбере какво искам да кажа, защото ние имахме всичко необходимо да живеем още 20 години там. Ние трябва да се съобразяваме с действителността, в която живеем в момента. Света се отваря, границите падат, рушат се. Напълно е логично и нормално и приемливо човек да не може да намери реализацията, която му се иска да има, да я намери в държавата, в която е роден, в която е достигнал до някакви години. Ако човек смени местоживеенето си, като адрес, като държава, като град, дори в дадена държава, с цел да може да се реализира, да постигне някакви свои цели професионални. Нищо лошо няма. Да ходи където иска. Само, че тръгвайки, човек трябва да знае, че поема една голяма отговорност и трябва да бъде готов да се справя с всичките трудности, в които ще преживява. Ще има трудности. Човек трябва да бъде готов за среща с най-различни личности и с най-различно настроение към него. Но света за мен върви към ликвидиране на границата. Дали стане след 100 години, след 200 години, с някога ще стане. Хората, както виждаш, все повече и повече се женят. Хора от различни националности и раси се женят, създават поколение, видно по улиците, кой каква закваска има, нали, откъде е. Няма как да избегнем, защото вече възможностите за контактуване между хората са много големи. На времето ние получавахме на 6 месеца едно писмо в Африка. Тоест сега всичко ще бъде малко по-леко, защото дори да кажем като вас, млади хора да отидат на работа в чужбина, ще седнеш да пиеш едно кафе, ще кажеш чака да се обадя. Натискаш телефона и говориш. Това е много полезно, много голяма възможност да убиеш част от носталгията, която в тебе ще има на всяка цена. На всяка цена трябва да търсим реализация навънка. Примерно, че ако няма
никаква възможност за реализация тук. Всеки има право да поеме път и да върви. Но не на всяка цена, не бива да става мода. Всички да ходят на рок. Не бива да е мода. Трябва да бъде просто силно мотивирано смяната на местоживеенето и на млади хора да отиват да учат навънка да занимават. Това е. Не.